Гости на нашето предаване Надежда Михайлова, която все още е представител на СДС. Казвам все още, защото другите двама събеседници напуснаха тази партия. Стефан Софиянски и Веселин Методиев. Добро утро на трима ви. Добро утро. Добро утро на зрителите и на утро. Може би в нашия разговор да преплетем и тази тема, защо СДС остави непрочетено миналото на комунистическа България и по този начин изневери на своите избиратели, като един от логичните точки, по които СДС загуби доверието постепенно на своите избиратели. Вие сега поехте една инициатива от СДС, макар че тази инициатива беше обявявана многократно и от вашите партньори от ДСБ, за обединение. Какво включва обединението? Какво ще представлява това обединение? Аз веднага бързам да кажа, че тази дума е вероятно най-много интерпретирана през последните години. И то за това не се случва и може би това за това не се случва. Обединение или партньорство може да се случи единствено и само, ако то е положено на здрава основа и е искрено, защото знаете, всъщност аз когато погледнах моите събеседници, си спомних, че още 2005 година, точно ние тримата, аз тогава бях още лидер на СДС, се събрахме в Шератон. Тогава беше госпожа Мозър, господин Костов и коментирахме възможност за, тогава го наричахме някакъв десен блок или дясна алтернатива. Идеята беше да го пробваме в парламента и в местната власт. След това идеята тогава на СДС някак не се подхвана и оттам нататък минаха няколко години в, бих казала, дясно безвремие, докато отново, вероятно всички по свой път стигнахме до идеята, че единственият шанс да се изгради ясна дясна алтернатива на сегашното управление е да се потърси възможност за партньорство в парламента и аз продължавам да твърда, че такова партньорство трябва да има много ясно очертано и в местната власт. Това беше и причината, поради която Националният съвет на СДС преди 2 дни взе решение да се започнат разговори в средите на партиите членки на Европейската народна партия и да се потърси възможност за създаване на обща парламентарна група. Нещо, което ние вчера обявихме в Народното събрание и се надяваме подобни разговори да се проведат. Още повече, че следващите месеци, не че предишните са били по-леки, но следващите месеци ще бъдат изключително важни и за България, и за десницата, в смисъл на това да се очертаят ясните алтернативи на неслучващото се. Знаете, че очакваме дебата по закона за бюджета, знаете, че се очаква новия доклад на Европейската комисия през февруари. Така че преди изборите десницата трябва наистина да има много ясна политическа. Тоест вие започвате един процес на обединение, който тръгва първо от една обща парламентарна група и след това стига ли до общи листи за изборите? Ние в момента искаме това партньорство да го изпробваме как работи. Защото е логично, за да направим нещо по-сериозно, то трябва да се види дали ще бъде подкрепено от хората. Аз не случайно казвам, че това трябва да бъде партньорство в парламента под формата на изграждане евентуално на обща парламентарна група и това трябва да се случи и в местната власт, защото се съгласете, че няма как на национално ниво лидерите или представителите на десните политически партии да говорят за партньорство, за обединение, за единство, ако по места пък отделните фракции на десницата воюват помежду си. То са много примери в това отношение. На много места десни партии са коалирани с леви и така по места. Господин Методиев, и вие говорихте за обединение. Сега, да речем, СДС прави вече някаква формална стъпка в тази посока. Как си представяте чисто материално да изглежда това обединение? Какво ще представлява то? Материално доброто на всички. То стана много виртуално това обединение през годините. Как ще изглежда? Че се разсмях, наистина. Става дума за институционалната форма. Как политическите партии в дясно, представени в парламента, намират институционално решение за общи действия. Мисля, че това говори госпожа Надежда Михайлова. Да. Идеята, за която тя говори сега, е стара идея за обща парламентарна група. Господин Руков, мисля, че не един път е споделял. В контекста на неговата идея всички да се върнат в партията СДС. И това беше неговото институционално решение. Той сега малко прилича това на подобна идея, всички да се върнете в СДС. Такъв тип институционално решение, мисля, че във времето някакси не може да се докаже като силен ход. Но да кажа веднага, за ДСБ всички възможности са въпрос на обсъждане с една огромна молба към колегите, не във вашето студио и не пред медиите. Все пак тези неща започнат ли да се обсъждат? Това е хубаво, че всичко става на показ, прозорно. И резултатите... Госпожа Михайлова на времето... Резултатите ги знаем. Те от тогава не са затварени. Резултатите са
недобри, ако мога така най-меко да се изразя. Добре, но вие предложихте една друга идея, която беше малко по-широка от тази на СДС. Господин Костов предложи ДПС и НДСВ да напуснат тройната коалиция, да се създаде нещо като проевропейски блок, което много прилича на това ОДС от 96-та година, не от 97-та, в което беше и ДПС вътре, бяхте всички и искахте да сваляте БСП от властта. И успяхме. И успяхте, да. Наистина, господин Бареков, ние сме стигнали до много трагичен политически момент. Когато БСП се изправи в състояние на пълноправното членство на България в Европейския съюз, се изправи да размаха пръст срещу Брюксел, да обвинява тези почтенни хора във всички щуроти, които им хрумнаха в главата. Такава политика е пагубна за България. От тази гледна точка са призивите към тези, които управляват, дали споделят подобна политика. Говорим за НДСВ и ДПС. Що се отнася до опозицията? Там пък е Атака, която също идеята беше и продължава според мен да бъде актуална, защото се среща подкрепа сред парламентарните групи, да се направи един координационен съвет, който да лиши опозицията от това разноговорене. А когато ви имате, например, интерес от някакъв конкретен път на опозицията или ход, да се излъчва представител, да се взимат решения за общи действия, да се бойкотира заедно определени действия на управляващите и прочее. Стария координационен съвет на СДС не беше пример за прилично поведение. Там имаше доста спорове, които също ставаха. Парламента има своята структура, която е разбираема. В парламента има парламентарни групи на опозицията и независими депутати, които също са в опозицията. Говорим за този кръг от над 70 народни представители, които могат да координират своите. Вашето отношение какво е? Вие през годините бяхте, как да кажа, повече обиждани от вашите съидейници и съпартийци, отколкото от вашите политически противници. Как сега ще съберете с тях в едно общо цяло? Това е най-малкият проблем, защото времето минава, човек прави грешки, осъзнава ги, преодолява ги, но нека да вкарам ред в тия две предложения, защото и двете са много добре. Напротив, точно това искам да кажа, за да няма недоразумение. Едното не изключва другото и искам да дам логиката. Предложението на СДС, ние имахме споразумение, Надежда знае, ние тримата, след като напуснахме Български народен съюз, да влезем веднага в парламентарната група. В този момент се прецени, че ще има 6 кандидати за поста за лидер и ние съвсем разумно седнахме и казахме, нека да го дадем уважението на човекът, който ще бъде избран, да санкционира правенето на обща група. Така че при нас този проблем има и политическо решение на Съюза на свободните демократи. Ние сме за обща парламентарна група. Каква е логиката на обща парламентарна група? Всеки от нас, сега като почнем бюджет, да кажем, какъвто и да е проблем, защитава конкретна позиция. Бюджетът е местото, където опозицията трябва да даде алтернативата. Но бидейки разделени, атакувайки бюджета от различни позиции, ДСБ от една, ние от друга, СДС от трета, избирателят не получава алтернативата. Не вижда как тия хора, те се за едно говорят, ама дали могат да дадат алтернатива. Да, когато сме обединени, всяка позиция, когато защитаваме обединено, вече ще звучи различното от това, което става в момента. Не вярвам да се обедините, защото господин Иван, който още не си говорите. Ще си проговорим. Така, това е единият проблем. От 5 години ще си проговорят. Няма проблем. Аз нямам никакъв проблем. Иван ще преосмисли, ще се оправи. Това е един. Нека да гледам сериозно нещата. Значи, опозицията в една парламентарна група може да излъчи това послание. Особено дясната алтернатива на управлението. Предложението за координационен съвет ние го виждаме, защото то е силно разширено, ние го виждаме в по-широк смисъл и също го приемаме като логика. Това е да се привлече не само наличната парламентарна опозиция, но да се даде и един поглед, един по-широк обществен разрез за съпротивата срещу това правителство и срещу начина на управление. Какво означава това? Означава, че в един такъв координационен съвет колегите предвиждат и ГЕРБ, доколкото... Сега стигнахте до темата за палавите деца на демокрацията. Идеологически... Така че ГЕРБ, който е представен, който не се е явил на миналите избори, но е представен от един депутат, той чрез този координационен съвет... Да, не става въпрос вече... Добре, другите, Атака, примерно, виждате ли ги вътре? Защото пък Атака са една от най-влиятелните партии в България. Аз искам също да кажа още нещо в тази връзка. Аз мисля, че двете предложения в никакъв случай не си противоречат.